важна, изключително стойностна победа за вашия тим днес. Да, мисля, че ако трябва да бъдем честни, не беше най-добрия матч. Ако трябва да се поставим с мачовете с Реал Мадрид и с Ливерпул, но важна е победата в случай. Как ви се видя отбора на Базел по някакъв начин? Изненада ли ви се с тази дефензивна изненада? Ами, може би матчът така направи играта. По проста причина, че получиха червен картон и трябваше да се защитават. Бяхме ги разучили доста добре и тяхната система и можехме да ги затворим по най-добрия начин и може би бяха изненадени от нас. Мислите ли си, че може би ще изпуснете тези три точки вече, особено когато в 90-та минута все още резултатът беше 0-0? Нормално си го помислим, след като изпускаме доста положения изгодни, не успяваме да вкараме по най-добрия начин положенията си. Е нормално да има някакъв вид отчаяност, ако мога така да се го нарека, но най-хубавите неща стават бавно и се радваме, че макар и късно нещата се случват. В момента отгорът се на второ място във временното класиране във вашата група, когато започнахте този турнир, вярвахте ли в това и като цяло смятате ли, че имате шансовете да се преборите за това второ място? Второто място е наша цел. Доколко ще я постигнем, вече си зависи само единствено от нас. Мисля, че е постижима с оглед на игрите ни до момента и на това как сме играли в първите три мача. Естествено, следващите три ще са доста по-трудни от тези първите, тъй като вече отборите са ни разучили, може би няма да ни подценят по един или друг начин и ще играят максимално мотивирани срещу нас. Но се надявам да дадем най-доброто от себе си, когато вече каквото стане. На вас трите отбора ви беше най-трудно, сега вече след като сте изиграли мачове срещу тях? Ами не знам. Аз смея да твърдя, че днес ми беше доста трудно, тъй като Базел беше един от трите отбора, които имахме най-голям шанс да победим и общо взето всички сили ни бяха насочени към този мач. И може би самото напрежение си оказа влияние и поне не играхме най-добрата си игра. Трябва да се върнат обаче към А-група преди да погледнат отново към Шампионската лига, там как са нещата, мотивации и всичко останало. Ами, ако погледнете и другите, аз казах и вашите колеги, ако погледнете и другите отбори, които играят като новаци в Шампионска лига, ще видите, че и те не се представят по най-добрия начин в тяхното първенство. И това е съвсем нормално, тъй като ние играем всеки матч сряда, събота и по един или друг начин, дори ако сме физически подготвени, то психически това ще ни натежи. Е съвсем нормално да имаме някакви спада в играта, но се надявам вече да не повтаряме грешките си отпреди и да играем по най-добрия футбол, както сме го правили сега. Има ли умора във вас физическа? Ами не, не мога да кажа, че има умора. По-скоро мога да имам психическа умора с оглед на това, че влизаме от лагер в лагер и е малко тежко за нас, но мисля, че затова сме станали футболисти и нямаме право да се оплакваме. Ценни исторически три точки за Лудогорец и като цяло за български клуб в Шампионската лига. Как си го коментирате това? Нещо страхотно, едно уникално преживяване. Пак написахме история за България. Никой не е печелил в Шампионска лига точки, а ние спечелихме три. Изненада ли ви Базел с дефанзивната си игра днес? Ми не, много добре бяхме ги разузнали, доста мачо така гледахме тяхни и може би този черен картон така се разви за нас добре мача. Смятате ли, че вие не бяхте днес на нужното ниво и не предложихте атрактивна игра? Не, напротив, през цялото време контролирахме мача и цяло държахме инициативата в нас. Въпрос на време беше да вкараме гол. А бяхте ли загубили вяра след като 90 минути? Мисля, че някой по поведението на терена е показал, че изгубил вяра. Като бяхме ги вкарали 10 човека в наказателно поле. Сега вече много се завързва битката в групата. Как ти изглеждат нещата при резултата и който играл? Като се погледне, ако се върнете на второ място, значи имаме шансове.